Уважаеми дами и господа, относно лидер-създател на груп W, началото, което беше в 90-те години, или средата на края на 90-те години и началото на 90-те година, до сега бих коментирал лична карта, височина, развитие на технологии спрямо разговори. До мен е изкуствен интелект в повечето случаи, но и с хора ми се е случило същото с телекомите, спрямо агнешки главички и свинска глава. От гледна точка на здравето на човека, но оттегляме психиатъра, психолога, невролога, защото много ги мешите с 112 и е излишно, е тормозещо в крайна сметка. Защо го коментирам това нещо? Защото има някакви хора такива като мен, не могат да търпят думи и приказки и е така. Защо ли? Тези хора, думи и приказки, трябва да се изчисти, но дали ще умрат докторите, гладни ли за такива като мене? Не. Подходът е друг начин, за първия, втори пример. И аз не съм само един, защото сме колеги, аз съм от ветеринарното министерство, само че със средно, от гледна точка скапла, който ми го нося в момента. Това, което мога да кажа, но не съм техник и специалист и доктор, аз съм със средното, спрямо средна специалност ветеринарна медицина. Относно колеги с зъболекарския кабинет и докторите, 3, кръгла 0 и си отлични в обяснението. Всичко добро. Гледайте медии Радя, групата на...